Брат ми, ако някога се изгубиш в този свят, ако очите ти се напълнят с тъга и страх, прочети това писмо и си спомни едно, че където и да си аз, ще бъда до теб със сърцето си. Не сме вървели винаги по лесен път, имало е нощи, в които е боляло много, но всяка рана ни направи посилни, всяка сълза ни научи да ценим любовта. Това е писмо до брат ми, до човека, който никога няма да заменя, дори целият свят да се обърне срещу нас. Аз ще остана твоя дом, ако паднеш ще те вдигна, ако плачеш ще те прегърна, ако се изгубиш ще те намеря, защото ти не си само брат, ти си половината от моето сърце. Ако някой ден живота ни раздели с километри, не вярвай, че любовта може да се изгуби. Тя ще лети през небета, ще преминава през всяка буря, само за да ти прошепне, че някой винаги мисли за теб. Искам да помниш смеха ни, моментите, в които забравяхме всичко, защото именно те ще ни пазят. Когато светът стане прекалено тих и ако един ден не намериш сили, прочети тези редове още веднъж. Във всяка дума съм оставил частица от душата си, за да не бъдеш никога сам, защото братството не се измерва с време, а с любов, която никога не свършва. Това е писмо до брат ми, до най-истинския човек в живота ми. Благодаря ти, че си до мен, че ме приемаш такъв, какъвто се. Обещавам ти, ще те пазя докато топи сърцето ми. Ще се боря за усмивката ти, ще бъда до теб във всеки изгрев и залез. Защото има хора, които идват и си тръгват, но ти ще останеш завинаги. Моят брат, моето семейство, моят дом и най-красивото писмо, което животът някога ми е написал.